Ох, извиняй. Не, откакто смисъл има вътре, доколкото се разпространи по не изцяло официална информация, 10 депутата и 3 министри са още вътре. Така че те излязаха 4 коли, обаче тогава, когато нямаше още много хора тук. Да, и бяха нападнати, ало. А, да, той имаше и клипчета, аз съм ги пуснал. И аз сега. Полицията буквално взимаше хората от земята, защото всички се хвърляха и един по един, 5 минути излиза всеки депутат. 4 коли, ама сега като гледам тук доста е заварено, така че няма нас. Няма как да излязаме. Да. А не се знае кой да бъде? Не, не, не се знае. Вие правите страхотна... Да, ето го тук в момента. Да, той излъчва директно. Ми да. Значи здравейте. Тук за това сме дошли. И противници на да ви кажа, да. Че комунистите отива най-накрая. Или най-малкото тези трябва да се тръгнат, които са вътре в момента. Така че, просто България няма да стане Беларус или Северна Корея. Хората виждат, в смисъл, това, което искахме, може би 40 дена наистина да се притеснят, да видят, че не е просто събиране така разходка, мисля, че това се получи днеска. Защото това няма как да се премълчи в нито една медия, че депутати са били заключени в парламента в продължение на часове от протестиращи. Да? Да? Добре. Значи, я кажи го по-силно. Звездичко едно, YouTube канал. Добре. Видите какво правило. Супер, добре. Хайде. Нямаше, преди там в 5:30 се опитах, мисля, 3 коли излязаха и един по един хората ги махаха пред колата и колелетата, защото всички се хвърляха. Мисъл, яйца, да, яйца, един взят и там вода, бира, сокове върху колите. Абе, беше такова, но нямаше, примерно там имаше 50 човека и 5 минути излизаше колата. Да, но на мен е така, че ще полицията, бронирани коли. Това е срам за тях, в смисъл, нали се сеща по-стесним как ще обидат, това е пълно позор.
пълен позор. За депутатите, ако излязат в полицейските коли. Те имат ли съвест? Имат ли морал? Не, мисля, поне ще лъснат много добре. Той се опита да излезе. Кой е тук?